Здравейте хора, правим различни чаленджи, предизвикателство, да видим дали ни се получават и дали ще успеем да направим Victory Royale. В момента ще правим чалендж, в който само ще бъдем на влака. Ще е възможно, сега ще разберем. Аз ще отида да взема оръжие тук. Аз съм медкит. Всеки момент ще отворим честа, сега чакаме. Трябва да събираме от бензостанциите или някъде като спрем градовете, ако има машини, медкитове. Да. Чувам стъпки. Добре. Може пак да го хакнем честа, готово. За сега сме в зоната. Това е доста добре. Чух стъпки. Аз меч няма да взимам. Мале, колко ли ще е дълго това видео? Дали ще оцелем дълго? Паднах от бака, качвам се, качих се. Без исках паднах. Човек отпред и там. Къде има? Къде има? 30, 40, 30, на много малко е. Нокна го! Да, ще излезем от зоната. Тук има вейник машина. 6. Сега си влака тръгва. Out of stock. Вземи този един, бързо. Вземи. Добре, качих се. Единия просто го убих, той там ще го финишне, защото те са биха. Да. Така че се надяваме да успеем да ни вземем много зона. Не, тук нямаше. Стаси влака. Аз имам метал само. Влака тръгва. Бавно тръгва. Виждам. Да, има горе. Гледам дали има нещо. Мисля, че изкупихме всички метките в буквално. Най-отзади колкото мога и после ще бягам напред, колкото мога. Сега идеята е да бягаш напред. Да, сега на повече изпихна. Някъде няма ли някой да умерял на пътя да вземе метките? Нека да видим. Метките някъде не. Добре, сега ще спираме. Сега ще се позабави тук. Мале следващата зона. Стаси. Аз почвам да схилвам. Аз също не също. По две ли бие? Не мога да разбера. Бие са моето. Ето там е зоната. Ще излизам за много малко. Къде съм маркил? Още са бие. Те в зона и те. Тя и сега другата зона тръгна. Чакай, аз тук набързо да проверя за метките ви някъде. Но аз почвам сега да се. Хилни се. Влязохме. Едно. Ще го взема. Аз имам 4 метките. Добре. Там имаше бандажки, ма те бандажките не струват. Да. Сега пак влизаме в зона. Що не си познал честа? Паднах. Взели ли са отново метките, ако така действа изобщо? То не поли да проверя. Не, още няма. Влака тръгва. И аз не видях. Те е от най-хубавите опити, но пак е най-хубавия за нас. Какво? Май заспа, Алекс. Взели меткит? Имаш ли меткит? Не, ти още няма. То просто искам да пробвам да стигна до 10, да видя как ще стане. Добре, пускам. Стигнах до 9. Алекс. Да, идвам. Меткит долу. Намерих още един. Качвам се. Сега колко имаш? Сега имам 4. Има 9 човека.
Ими не знам как ще успеем. Давай, Сигурно почвай, няма почвай, да почвай, успеем да аз почвам. спечелим, ама... Да, забравих. Може място. Бие по две вече, бие по две. 7 човека остават. Не ги дойде. Няма да влезем въобще в зона. Так да има някъде. Ще да не изгубваме повече. Ще кажа, когато малко взима и справите направо. О, не! Storm Sickness. Алекс, сготвени сме. Излизаме да Какво да зона. направим? Не, ние буквално няма какво да направим. След 20 секунди просто ще почнем да ни бие по 40 HP и няма да успеем. О, да. Пускай метки, пускай. Аз правам сега да слизаме от влака и излизаме. Давай. Слизай. Ма аз нямам меч! Защо не ми дава? The Storm Rages. Exit... О, Алекс, виж по колко ти бие. Да. Еми, сготвен съм. Така да е пето място, най-хубавата ни игра да се